Кой се слага C++? Майка си баща ти върнаха ли се от Кресна? Кресна, къде се Кресна там? Нали имаха къща в Кресна там на кара до Тополовград, бе, брат? До табелата за Тополовград имаха къща, бе, човек. Човек, баба ти там она ювка, де те я прати, бе. Не са ли сестра? Страшна ювка, брат, с уния сърми от лозов лист, дет ги ядохме. Ядохме ги. При хижняка ядохме ини сърми с лозов лист, дето от баба ти от Кресна там ги прави. И помниш ли? Там на Димчо стая в 3, като бяхме и ядохме сърми. Имаше хлебарки, брат. И после там с пингвините. С пингвините там и 3 път падъка имаш. Помниш ли до табелата за Асеновград? Брат, ти нищо не помня, бе. Кифтетата? Домашни ли бяха? Бах, мал, човек, страшни кифтета, човек, страшни в Кресна там над къра, дето носихме уния бали с люцерна. Помниш ли? Да. Взяхме кифтета и написахме курс за парламента и бяхме керахме. Да, на Данслит като ходихме 2011 зимата, човек. За цените тока там, дето се дигнаха и хляба, и водата, и пшеницата, и бирата, и всичкото се дигна, човек. То нямаше нужда просто. 5 стотинки се дигна бирата, човек. Може да представиш? Нямаше как хората милите така, брат, ще се черпим за пиене. Не. Аз пинах, съм нормален себе си, трябва сам да съм... Трябва самоконтрол, нали? Самоконтрол трябва да тази държава. Ние сме на това директив, защото няма самоконтрол, човек. Защото всеки не се самоконтролира, никой. Никой не се самоконтролира, човек. И става един разгул, един разврат, дето ще там в Софийския, в биологичния факултет, такива работи са дупки. Няма как. Просто не знаят какво се случва. Никой да знаеш какво се случва, като крадат и те ограбват на всеки километър, брат. Това е правда. За какво бават майката на самолетите? Баха майката на самолетите и на Авиобалкан, там дето с Суния там КСИ. Помниш ли с Суния Оля Расат от КСИ, дето го смъкнах на баба ти от Асеновград? Страшна работа, човек. Направо... Аз такъв разгул не съм виждал. Как може да те крадат, да те ограбват на всеки ъгъл в тази държава и да няма никакъв самоконтрол? Никакъв самоконтрол, брат. И няма никакъв морал. Никакъв морал няма. Ни иде няма. Ако беше с без глава. Аз никога не съм имал глава, брат. Къде да имам тази глава? Снимаш крака и филм. Няма, брат, ни краката ги отрязахме. Ой, това човек,